гол с фаната на Норвегия. Не случайно капитан, защото има най-много срещи с всички футболисти на Норвегия, които са на полето. Чакаме Манолев да направи. Манолец е. Специален трик в футбола, който не прожектира. Манолец контролира лошо. Георги Илиев се е върнал в гроба и контролира лошо. Трудно ще бъде също. Трудно ще бъде за Манолец, да, много трудно. Манолец можеше да направи много неща. Сега всички тичат за Манолец, а Манолец не тича за никъде. Това вече е истински развой на събитията. Футболистът на Норвегия в крайна сметка еде хамбургери. Човек давай направо към Орган, пускай там. Не нищо не прилича. Има някаква гладна котка, която постоянно, вместо да скандира за Манолец, иска да е пилешки хап. Освен това, Лора не може да казва. Те Лора може да се е кръстили Аврора, ма тя не знае. Много нерво с нашата игра. Къде е Манолец? Зум и да факен типва. Типвата бе, хуя ми извибра. Кво? Не бе, човек. Дранчите мадотото и се обаждат извънземни. Човек, как си стоиш ти в бира, хуя? Това ще отпиеш без алкохолна бира. Днес кем това прави след ти пас идиош си. Тук в Норвегия преди мача така много се говореше за един друг футболист, Мартин Йодегард. Добре, мама. Айде кажи на Слав, донеси ето, работи в кунята, донеси малко издръзки и такива и отвън. Сега ти е панирал, не то не е за хора да бе. За хора не става човек. Добри рекорда за най-млад футболист във всички. Дайте ми някакви израски пилешки, защото котките ти едат месо, не едат вършки остани. Да, освен не е гладно. Напи камерата. Напи камерата. Ако има запис, би има. Йохансен е човек, който няма топката. Йохансен задържа топката. Йохансен задържа топката, това е доста лошо. Зависи колко време задържа, може да се наложи секцио. Задържане на топката не е добре, нали? Не е добре. Вие разбирате от хирургия, нали? Истин хирург. Такъв шеф трябва да го... Ще го порнем, то е ясно, ама. Ще трябва да го зашим. Субкотикуларен. Субкотикуларен е, да, това е доста добра опция. Сръжаващо към си дам. Кетгът, искате да кажеш, разпорите котката и вземете червата и направите кетгът. С тия се била. Искаш и бира. Ето котката не ще бира. Субкотикуларен шеф, там стигнахме. Йохансон, Йохансон атакува. Манолет никак го няма. Продължаваме това. Бойца малко криво. Ето, да, Венцислав. Не, това не е Манолец. Манолец е пазача. Той насочва главата в топка.